вече в Македония, утре играем първия си матч. Чувствате ли се готови? За мен атмосферата, която има в отбора и от България, и от пристигането ни в Македония е изключително добра. Всички са много емоционално заредени, мотивирани, така че смятам, че всички се чувстват много добре, независимо, че сме на чужда страна и на вражески стадион. Като да го каза за чужда страна, успя ли отбора да се адаптира вече към Македония, втори ден тук, терените? Да, определено отбора имаше достатъчно време да се адаптира към мястото, времето, въобще всичко, което има като странични фактори, влияещи все пак на представянето на един отбор, за което благодарим, че имахме тази възможност 2 дни вече да прекараме в Македония и да се адаптираме максимално добре към ситуацията, обстановката и предстоящия матч. Броени часове преди матча, предполагам, вече имаш яснота с стартовия състав? Да, определено сме наясни с стартовия състав. Не е от днес, няколко дни по-рано. Така нещата се избистриха в тренировъчния процес. Сме наясно кои момичета ще стартират утре. А как премина тренировъчния процес от началото, от неделя, когато влязохте на лагер? Имахме 2 възстановителни тренировки за двете групи, които дойдоха като момичета в лагера. Тези, които дойдоха в неделя след кръг от първенството за жени в България и втора възстановителна тренировка за втора група, които дойдоха в понеделник, момичета, които играят в чужбина. Така че първите 2 дни бяха насочени по-скоро към възстановяването на момичетата, а последните 2 така насочихме вниманието си върху предстоящата среща, акценти и тактика в отделните елементи от футболната игра, които са важни спрямо съперника, който имаме като първия мач сме се съобразили с отбора на Македония, а след това ще започнем да се готвим за втория мач за отбора на Косово. Македония е познат съперник за вас. Какво можем да очакваме от техния тим? Така, те са един балансиран отбор, който познаваме добре от Турция. Имахме възможност да изгледаме 2 тяхни матча приятелски срещу Албания и Черна гора. Днес успяхме да видим и някои от състезателките на техния отбор, които отсъстват от тези матчове. Така че мисля, че са събрали всичко най-добро за предстоящия матч срещу България. Имат 2 звезди в техния отбор, които имахме съмнение за една от тях, че ще присъства, но е здрава и е на бойното поле готова за бойни действия срещу отбора на България, но естествено не сме респектирани чак толкова много от тях, тъй като нашия отбор е така добър на всички постове, нямаме контузии и смятам, че сме напълно готови, независимо от това с какво разполага Македония. Ние гледаме нашия отбор, да спазиме това, което имаме към момичета като изисквания и съм сигурна, че ще се поздравим с успех, ако направят всичко това, което могат. А можеш ли да разкриеш какво е оръжието на България, с какво смятаме да изненадаме отбора на Македония? Ние имахме възможност да изиграем доста приятелски срещи преди да дойдат официалните през септември сега и успяхме да изпробваме различни варианти на системи на игра, на подход в отделни матчове. Утре ще бъдем така доста агресивни в атака. Искаме да играем в футбол, така че определено ще се опитваме да изграждаме атаки, не просто да изритваме топката. Смятаме, че отбора вече има стил. Разполагаме с добри, бързи, офанзивни състезателки. В линията на защитата имаме момичета, които са готови за битка и които няма да допуснат македонките така лесно да ги надиграват. В халфовата линия разполагаме с изключително талантливи момичета, които виждат прекрасно играта, играят еднакво добре в двете фази на игра. Играят вече повече от 6 месеца в чужбина, натрупаха и игрови опит срещу по-силни съперници и смятам, че нашия отбор на абсолютно всички позиции разполага с по-добри футболистки от тези на Македония. Имаме доста млад отбор, както вече ти самата си го казвала, средната възраст е 23 години.
По какъв начин младите момичета успяха да влязат в отбора и смяташ ли, че ще може да се разчита на тях достатъчно подготвени и са те за да влязат в толкова сериозен двубой? Както вече споменах, дадохме шанс в почти всички срещи на по-младите момичета от 18, от 19 девически национални отбори, които част от тях присъстваха на предишни лагери, някои в момента са тук. Получи се добра колективна връзка между по-опитните, които също не са много големи като възраст, но приеха по-младите момичета, така дават им съвети, мотивират ги по време на тренировките и извън терена. Ми прави хубаво впечатление отношението, което имат една към друга, и смятам, че в този ред на мисли имаме един много добър колектив, който се справя добре в тренировъчния процес. Надявам се да почне да показва добри игри, добри резултати в официалните мачове, които предстоят. И този отбор има светло бъдеще и е готов да приеме предизвикателства в следващите години и за европейски, за световни квалификации. Тези момичета са бъдещето на националния отбор жени. Надяваме се това връща да е светло, както каза. Благодаря ти за отделеното време и успехът. И аз благодаря. Успех си пожелавам на мен, на момичетата и на цяла България.